Мини никотин билдинг се прави, те имат нужда. Той отиде и фана тим билдинг. И не се фана тим билдинг. Играхме на една игра. Боче бол. Не знам дали знае. Какво? Боче бол. Някакъв видял боулинг е. Хвърля се едно малко топче по една така боулинг писта, да речем, обаче не е гладка повърхността, на един килим. И после хвърлят едни по-малки, по-големи топки, целта е да спреш възможно най-близко до тая малката. И се създава това отгоре и накрая се броят топките, които са най-близко до малкото, най-малко. Това петанка ли? Какво обяснява? Това част преди вас или... Не, това е така, уорминг. Не знам да почваме. Чакам някой цял така ще дойде. Кой някой ще да стане? Мисля, че това е моя тяло. Да, снима. Почваме. Добре, хора, здравейте. Понеже виждаме лица, които не са част от фирмата, аз се казвам Бойко Димитров. Вече 4 години съм работил в DreamX, Java Developer съм. Може би всички проекти, които са във фирмата, за което огромна благодаря на всички, които ми дадоха knowledge. От всяки един проект съм взел нещо, което фактически все повече и повече ме изграждало като специалист. И с Ники, моя колега отляво, бяхме за 2 месеца. С Ники бяхме за 2 месеца в Силиконовата долина, защото имаме нов клиент, който вече мисля, че скоро ще стане 1 година. Стартъп от Силиконовата долина, който разработва софтуер, който малко по-късно ще го обясним какъв точно е. Искаха да дойдем ние двамата с Ники онсайт, да поработим с техния екип, да видим как стоят там нещата, което за нас. Аз лично като разбрах, че ще отида там, бях супер ексайтед, защото все пак всички четем за тази прословута Силиконова долина, за всичките там мозъци, гении, за високите наеми. Част от тези неща се оправдаха, другата част не се оправда. Ще ви разкажем за това. Не са по-високи. И малко предистория, 12 часа преди да заснема тази снимка, малко предистория, 12 часа вече сме във Франкфурт и още първо приключение. От целия самолет само двете българчета бяха избрани за екстра security check, не знам как стана. Казвате, че е рандом. Системата на рандъм принцип ни избра на екстра security check. Добре, отидаха да взеха ни това. На трифти за барут и за някакви такива неща. Не са ни бъркали никъде. Никъде не са ни бъркали. Беше много хубаво. Да, вече сме в Сан Франциско. Аз минах сигурно, понеже на границата има доста така затегната проверки в щатите, знаете, поради ред причини. Аз минах горе-долу сравнително бързо, около 4 минути. Отидах, взех си куфърчето. Никито обаче не идва. 5 минута минава, 10 минута минава. Аз вече почвам да се почесвам, нали, какво става? 20 минути минава, хора, куфърчето на Ники се върти само. На 20 човека, какво става, нали? Почвам вече, нали, малко така душевна турбуленция да изпитвам, тъй като нямам батерия, няма как да се свържа с никой, нали, от BG Office, няма как да се свържа с Ники, който пък той беше единствената връзка с хоста ни, който ще ни даде апартамент. Тоест, аз се грижих за самолетните билети, той се грижише за акомодейшъна. И Ники го няма. Вече 40 минути аз стоя там, правиха ми забележка, се премести полицаите, аз с куфърчето чуя се дали да вземам куфърчето на Ники, което наистина беше самотно и се въртеше. В крайна сметка, след 45 минути Ники идва, охилен до уши. Той може да ви каже какво точно е изпитал там, Ники. Ние решиха, че Франкфурт решиха, че са ме опасни в Америка, вече тотално бяха да стана ръжа.
Проблемът беше, че на мен беше първото отиване в Америка и не мога да го кажа теорията си, че трябваше да бъда само 2 седмици там, тъй като трябваше да изложим цялата система, че отиваме за 2 седмици за презентация, не отиваме за 2 месеца и половина работа. Не мога да ходиш да работиш, мога да ходиш да се ръкуваш и да харчиш пари. Обаче няма как да го... Зависимост от изграждаш начин. Да. Понеже нашата виза е... Тоест на всеки един човек, нормално отиваш в Америка, има една ОПД виза, което е за туризъм и за някакъв бизнес. Не можеш да работиш, реално не можеш. От мен вече са ми отказвали виза, когато случайно казаха, да, аз в офиса само ще поработвам малко. И при една година ми отказаха виза. Сега знаех, че пак ще откажат, ми казаха, че отиваме за презентация. Можеш трансфер с колегите в Америка. Както и де, на security чека в Америка ми казаха, ти кога се вършиш, аз се казах след 2 месеца, ми дайте един билет. Аз казах, аз се занимавам с работи, имам си офис менеджер, той купува и продава билети. Ми дай се обаем офис менеджер и към това, да 12 часа не може да спът. Човека вика, убеди ме, че ще си 2 седмици, ще аз трябва да ти разпиша ви за 6 месеца. И почвам аз пак една голяма теория, клаудкарт, коли, летят, музика, стримове, ние сме голяма работа на платени, трябва да им обясним на американска свет нещата. Интернет ми бяха дали да им покажа покани за Америка, много сложно, но ме пуснаха. Не съм 45 минути чаках хора и въобще не знаех какво трябва да... Може да бъде Трябва реално... точно 2 седмици, не може ли? Като визите за 6 месеца, не може да си... Ами не, защото идваме с покана, която е за workshop. И сега workshop не може да продължи 2 месеца в този workshop. Проблемът е, че... Случайно казваш, че нямаш познат там. Ако имаш познат, става опасно. Потенциална емиграция. Ако нямаш познати, пуш правиш. 2 месеца. Пуш правиш, човек. Колко сайтсинг ще правиш? Там някакви такива. Ни те, не става. Само следващото ходене си мога да си го лъжа, когато си искам, защото вече съм влизал. Поне аз вече съм влизал в Америка, той беше влизал като студент и не си го пуснаха през годината. Защото мен ме промъча. И да, основният проблем беше, че няма никакъв контакт с друг. Аз всъщност като ме пратиха, веднага си цекам чек, че е Бойко ще дойде. И се оглеждам. Така нещо не е. Добре, и фактически минахме с 100 зора границата и фактически вече сме в офиса на CloudCard. Jaguar е единственият клиент на CloudCard към момента, като последното финансиране, което са наляли в нашите клиенти са 15 милиона, плюс 3 тестови автомобила, това е един от тях. Jaguar, уникален автомобил, 360 коня, нямахме възможност да го покараме, но така всеки ден му се любувахме отстрани. QA-те тестват с колата. Качва се уж работят, ама така се правят кръчета с цяло Пало-Алто с Jaguar-чето, тестват хората, занимават се. Накратко проекта за тези, които не знаят, накратко, наистина съвсем накратко, става въпрос за нещо като Alexa или Siri за автомобили. Тоест, качвате се в автомобила и вие казвате пусни ми Мадона, системата ви връща респонс с песен на Мадона, намери ви най-близкия италиански ресторант, може да му задавате въпроси като кой е текущия президент на Америка, да речем, всякакви такива неща и системата ви отговаря. Или ще говори с... Зависи, ако е слаб интернета, ще говоря там с proper message. Идеята на продакт екипа на CloudCard е уникална наистина. Не знам доколко е иновация, но за момента на мен се струва лично много интересно и чисто имплементационно технически е също много интересно, защото интегрираме различни видове провайдери. Всъщност тя е идеята на проекта, че агрегира резултати от много външни провайдери. Всичко е една агрегация от third party провайдери. Екипа, с който работим, като ето този човек. Как ли там или точно какво? Тук не, това е снимка, която съм взел от сайта, тъй като по-чекало имахме снимки, обаче не успях да ги намеря и затова сложих. Това е CEO-то на компанията, както виждате, той има българска осанка, защото е с български корени. Обаче не знаем много български, само здравей, здрасти, добър ден. За мамата знаем нещо. За кой? Мамата. За мамата, не. За кой не знаеш? Човекът цял живот е бил в автомотив индустрията и благодарение сега на връзките му наистина компанията се развива доста добри темпове. Това е нашия ръководител от щатите, Йонг. Нашия екип беше изцяло от китайци, като
според мен успяхме да се разбираме до известна степен. Имаше някои така чисто културни, може би, различия, но в крайна сметка се стиковахме. За да, факта, че ние бяхме 2 месеца там и сега говорила за още 2 месеца там и Йонг каза, че за него е най-добре постоянно да има човек там, за да може да протича по-гладко комуникацията с нашия тим и някой да има там ухо да чува какво фактически, какви са им идеите и какво предстои да се случва, е наистина в плюс за целия проект. Така че това е сигурно 1/3 от CloudCar екипа. Така, тук искам, може да не снимате с Ники Плете тази снимка, защото съм обещал на тази жена, че специален слайд ти обещах, защото супер много направи за нас в щатите. Вижте ли? Честно. О, чакай, грешни бутони. Ники, аз ги имам ръка. Значи това е Вети, детенцето й. Хора от първата седмица тази жена каза, където искате, ако имате някакви проблеми или искате да видите нещо, звънете ми, с моя син много обичаме да обикаляме. А тя ли била хоста ли? Не, тя не беше хоста, тя беше колежка. Да, това отношение го направих. Тя беше QA, т.е. тества на това, което ви показахме да рик. Тя тества там софтуера, който пишем. Кара ли Ягуар? Моля? Кара ли Ягуар? Не кара. Само там някакви... Тя е контрактор. Само си от... Контрактор. Тя е само за 6 месеца ще работи. Тя е от Русия и... наистина направи всичко възможно, ние се чувстваме много добре. Разберете, от първата седмица видяхме Сан Франциско от целия, от всевъзможния грил, всевъзможни перспективи. Беше нещо уникално. На няколко пъти имахме проблеми, ето Васко като дойде, нямаше къде да го сложим. Поискахме надуваем матрак. Само за дето е обещала, в 12 без 15 вечерта ни достави матрака, при условие, че детенцето ти беше в болница. Но каза, ще го доставя и ни го доставя. Васко дойде, спа 2 вечери на матрака, върнахме го. Наистина направи супер много за нас с Ники и сме много благодарни. Аз само да уточня, вероятно наистина културно хората, когато са на контент в друга държава и се усещат някакси по-близко, тъй като ние като отидем там. Първо, преди да отидем там, всеки ден, кога ще дойдете? Кога? Идвате ли? Отидахме там. Няма да вкажем. Отидахме там, влизаме в офиса, здравей, сядай след 5 минути на митинг. Чакай вече, знаеш къде съм аз съм от 1000 км, 10 км от моята родина. Въобще супер студени хора, вероятно така има културата, какъв е начин на работа. Ние бяхме потресени. Направо, какво се случи, защото така се държат с нас. Тя не обясни, всъщност те са такива. Те просто са такива и ние не знаехме какъв е проблем. Нали? Съответствен език там да ни помага, но сякаш, че се налага да ни плащат цялото собствено си заплати, каквото и да е. Тази жена каза, хора, имате ли някакви проблеми, кажете ми. Още на 3 дни бяхме в Google и се разхождахме и се снимахме и какво ли не. В Google вярно ли има снимка на Росен Плевнев в Google с някои от основания? Нищо чудно, просто тази зала ние не сме... Че малко е така описано да кажеш в Google, защото те са на една камара сгради. Ние да речем бяхме на един meetup event, говориха за Android Internet of Things, ще пускат сега ноември месец по тяхна платформа. И бяхме в една сграда на Google, когато нали, видяхме как протича, но това са отделни сгради, всяка сграда е отделен проект към Google, така че е малко относително нали, в Google. Не е нищо, кой знае какво впечатляващо. Мисля, като долу сгради, просто за всичките хора всичко има модел. Ядене, пиене, спорт. Спорт, наистина спорт. Пожелаеш само, той там и живее там и бъде облачен от Google. Не си Google, спи Google самоедно. Това е също е горе-долу в Facebook, макар че ние в Facebook дори почти никакъв достъп нямахме, само бяхме гледали отвънка. Но това е. Известният палец, който е най-интересното в целия кампус. Google поздравява да пристигат на новата. Разбрахте ли? Ами не разбрах. Не, по-скоро за Apple знаем, че всъщност тази жена ни обясни, като бивша employee, че дори хайде, така кажеш на някой, той очаква, че нещо. Нещо от мене. Какво съм ти направил? Това е въпросът на много индийци, индийци там и не само индийци, азиатците.
всички са с работна виза, която е зависима от работодателната нарита, се връщаш в Индийката и се оставаш там. За да вземеш зелена карта, азиатите чакат по 10 години. И те са натръни поне 10 години в най-добрия случай. И винаги, като вие, поне нашето течение беше такова, че много недоверчиви към европейците, европейната раса. И си мисли, че нещо ще предсакаме. Не беше чак толкова елементарна комуникацията, ама с течение време спечелихме доверието на всички, на китайци, на индийци, на американци, на кой или не, просто защото работихме нормално. Да, значи само да кажа, наистина имаше един момент, в който беше супер напечено, трябваше да релизнат нещо, имаше проблеми по медиа, частта тази, която ви казах, Play Madonna, например, за която отговаряше Николай. Николай, Ева му прави много мъжки се държа, стисна зъби, оправи огромен проблем, за което всичките китайци дойдоха и му стиснаха ръката, наистина. Ева, в този момент нататък усетих, че им спечелихме доверието и почнаха вече наистина да ни канят на обяд с тях. Да, ясно, нали има начин, просто трябва проблем да стане, да се реши. Китайци, азиатци за другия в иерархията. Да. Не, просто всеки момент, който ние им казахме, че нещо не е наред, те не го взимаха на предвид, съответно имаха проблемите. Ние казахме, хора, има проблем, решете го, защото ще гръмне това, че бомбата тлее, идва релиза. И гръмна. И после... Наистина се умяхме да го така да отвърдим ситуацията и ни се справи блестящо. Така малко ще по-набързичко, защото сме ограничени от времето. Това е Сан Франциско в онази прословута зигзагообразна уличка, с която минахме. По принцип трябваше да минем пеша, обаче нещо в щатите се поразгледахме, като взехме кола и само с колата. Да, Ломбард Стрит. Сан Франциско на мен лично ми хареса много, има някакъв много такъв креативен вайб, интересни хора има. Лично на мен, нали, много ми хареса, наемите обаче наистина са толкова високи, колкото всички казват. В смисъл, едно легло, $1500, ако искаш, стая, примерно с някаква кухничка от $3000 нагоре и хората просто много хора не живеят в работят в Сан Франциско, но да речем живеят на 40 мили и всяка сутрин пътуват с влак по час и половина да стигнат на работното си място. По време на уикендите гледах максимално така да се опозоряваме времето с Ники, защото все пак не всичко е работа, трябва малко да поразпустим. Пак благодарение на Рускината ходихме в доста национални паркове. Това е един от тях с тези големите секвоя дървета. Като тук има една хралупка, вътре примерно ако трябва да се сложи легло, към $1500 наем за долината. Упражнихме правото си на вод от щатите в Сънивел има българско училище. Хора се вземат от таксито и се чуват някакви гайди и аз направо. И отидахме, гласувахме с Ники, когато бяха изборите. Училището е доста приятно направено, има си абсолютно всички необходими неща, като баскетбол, кошове, имаше си зала за танци народни, беше супер. А на български ли учителя? Да, вече не знам да се кажеш училището. По-скоро цялото училище е за мултикултурно, защото имаше и на други култури, но прямо една част от цялото училище беше за българи. За българи, да. И да, не знам какво е това. Колкото знаем такива училища, но това не е. Ти не си на пълен там учебен ден и ходиш примерно само един-два пъти в седмица. Това вече няма български и някаква история. Лично за нас, аз като си говорих с Ники, на нас хедквартера на Oracle най-много ни хареса. Първо беше много изкъпан. Просто както и софтуера им си личи каква тежест е всичко това нещо, колко масивно е. Картичко, нали? Не, но е супер впечатляващо. Сравнение с всички останали хедквартери, може не е то Google, Facebook. Това беше много стилно. Тесла за вода, какво ли не бяхме, беше супер стилен. И последната серия на Терминатори снимана тук. Мисля, че Орбота го убиват тук нещо. Сградите са така направени да приличат на storage девайси, на hard disk. Така, Ники, давай.
Така, това е дилършип на Тесла в Пало Алто, където ние живяхме. Шопинг центърът са хората, имаше дилършип на Тесла и на нас не беше много интересно. Все пак първо Тесла не бяхме виждали, не бяхме сядали въобще. Това е щастително, нали, как е направено. Успяхме, дори Васко беше там, да може да договорим тест-драйв, покараме Тесла. Оказа само, че не возим. Бяхме доста натъкани, даже по пътя за дилършип. Кой ще кара втори? В крайна сметка навози една жена. Което се оказа, че е друг шофьор на Тесла. Аз за първи път качвам такъв автомобил, в който просто на светофара тя настъпи и нещо ме опъсна в гърдите, хора уникално ускорение. Няма милисекунда лак, нищо, просто натискаш и си залепен. Си залепен за седалката. От 0 до 100 за 3,2. Ето тук са разположени батериите. Така. И сами мога да видите автомобила, как липсата на двигател, на вътрешно горение, колко много неща изчезва. Няма вижте самата окачване, като постоянно всичко. Това цялото нещо е багажник, отзад също има багажник. Наистина доста компоненти от колите, които ние сме свикнали всички да виждаме тук, са изчезнали. Няма смяна на масло. Само кажеш. То не си смениш маслото пред блока. То се коригира, Чичо с теб, и прекам да капа сърцето от площи. Никакво масло няма. Само също доплаща, не мога да сложат нещо стане. Няма никакво масло. Не, спрачката си пак е... На скорост. Нали има бартяк? Шкода автоматично да е 4 по 4 с това... има как да Със сигурност има някакво масло, дори автоматичен фактор. Ами сигурно има някъде автоматично скорост. Просто е тотално... намалено всичко. Електрически са директ драйв, няма скорост. Няма скорост, аз мисля, че няма. Добре. И така минаха 2 месеца, поработихме в Щатите и сега време за заслужена почивка. Решихме, че аз, Ники и Васко ще попътуваме малко, защото наистина хора трябва да работим хубаво, но трябва малко да починем, да се позаредим, да видим нови неща, за да може да дойдем тук да ви говорим. Тази карта съм я сложил, значи целият ни маршрут беше тук от Сан Франциско, тръгнахме до тук Сан Диего, което е на границата с Мексико и завършихме ето тук някъде Лас Вегас. Това ни е целият маршрут, като... Стигнахме до Аризона. Това е един мой приятел, с него се познаваме от първи клас, учихме до 7 клас с него. Той замина за Щатите и живее вече близо 10 години там. Аз му звънах, той каза да, идвам. Дойде от Вашингтон, пътува с самолет, 8 часа дойде с Васко с Ники, според мен много добре с такова. Той е голям щен. Васко тръгна от България да се разходи в Америка и се върна човека. Ако не е хем, да се види и се. Айде, свърши малко работа. Да, пътувахме 4-мата. Това е колата? Нисан, колата я потрошихме, добре, че направихме иншуранс. Значи тая кола хора ключ ни удариха. Аз лично минах, т.е. не минах, аз станах жертва на лоша калифорнийска. Беше така. Беше тъмно, качвахме се там в Лос Анджелес, искахме да намерим някакво вю, така да видим целия град нощем. И в първата прага, която видях, че си имаше така добро разширение, да спрем колата, аз бам ляв, съответно дуф. Имахме така начинал долу в колата, съответно и калника беше леко. В крайна сметка, добре, че имахме иншуранс, платиха, в смисъл нищо не бяха заплащали, бяха много да се. Защото беше на него връх, той ще плаща, ние естествено чакаме да се вършим от себе. Само напред. Назаде ли? Назаде. Той е малко с дилей. Да, и общо взето наистина се взехме още първия ден, където ние кеф се спирахме и така. Бате Васко много обича да снима, той снима всичко. Ние с Ники се наслаждаваме така на природните забележителности. Калифорния ми карен щат. Мен лично Калифорния ми
топ в щата. Защото съм бил на другото крайбрежие, там нещо не ми хареса. Калифорния е уникална. Аз съм подълга по една магистрала, която е по цялото крайбрежие и е там топ живописен в Америка, който не се трябва да мине. Също не хареше описното. Да, имаше бури, беше се спряхал пътя, на една част от магистралата не може да се стигне, но почти на всяка изпирахме. Няма да мога да видите морски слонове, тюлени и разни други чудесики, където не се включиха за нас. Там бяха навсякъде дивотия някаква. А сърче поканахте ли нещо? Кое? Сърф беше студентка водичката. По-10 беше и за нашите... Това е много сложен спорт. Кой казваше? Марко ли казваше? Не, едно момче, с което се запознахме сам Диевашко, споменах. Там стигна. Това е в Лос-Анджелес, тази известната улица Венас Бич. Имаше... Това е българското знание, както виждате, само искам на следващата снимка да ви покажа. Значи целият плаж беше усеян така с знамена и ние просто се намерихме. Имаше две български знамена и ние просто решихме да се сберем едното да се снимаме. Беше просто събота, хора, нямаше никакъв ивент, просто в събота идват някакви хора, започват си някакви флагове. Имаше около 50-60 човека, които просто танцуваха на плажа, танцуваха, пееха, свириха. Доста много зареждаща атмосфера. Тотално освободени хора. Абсолютно освободени. Това пак е на същата улица. Малко преди заря слънце. Тук Ник може да ви разправя, той се изкефи на едни хора, дето правиха някакви акробатични номера. Знаеш, това, за което говорим, е един супер дълъг плаж, сигурно към 10-15 км, Винас Бич, да се казва, и до него има алея. Супер циганги, като слънчев град, с малките изнища, ама то си е някакъв point там в LA. Мега много хора и всичко е абсолютно освободено. Това, което разправяше за плажа, някакви се решили да се танцуват, някакви са събрали. Някакви се блъскат на такива, как се казва, тарангуто или параван ще се блъскат. Други бразилци танцуват и около тях за много време събраха към 100 човека и ние покрай тях. Мирзмата на трева е навсякъде, защото всички са болни, лекуват се от... Навсякъде са болни. Това, което виждате, по-скоро не виждате, примерно имаше едни като басейни големи направени, е така в Райграса е съответно върху пясък. Няма той толкова широко, че място има за всички. Няма ограждение, няма вход, пък 20 лева за шезлонг, няма какво нещо. Място има за всички. Направени огромни басейни и зад някакви момичета, ние тогава видяхме, жени момичета, пускат цяло кастофонче и с такива рокови кънки и започват да танцуват. Супер синхрон се едно часа. Защото те си го тренирали това нещо, ама аз съм го взел на телефона, тук какво няма как се види, ама е супер, ако седиш отгоре, пускат се някаква готина мъжка, танцуват си. Танцуват синхрон и си живеят живота освободено, направо. Точно на 5 метра от тях пък има скейтъри с огромен скейт парк, там също някакви номера, събират се хора, гледат ги. Малки деца, някаква лелка, която преди 20 години е карала скейт, хвърля всичко, взема един скейт, пуска се. Точно така виждате. Супер освободени, малко по-вляво от това, което също не виждате, е Масъл Бич, там пък Арнолд тръгна от там, да. Да, смисъл, имаше си стойки за щанги, лостове, всичко, просто ние като отидахме, то беше неделя и нямаше никакви щанги, защото те бяха заключени, то се виждаше, но имаше паметници на Арнолд и на... Забравих там един древен такъв, който беше печелил Мистер Олимпия. Супер впечатляващо, виж. Промяната да физиономията на тези двамата, когато бях седели 2 месеца в долината в тази къщичка и си викаха, че там по-толкова ще виж в Америка, какво сме видели. И бяха много... И отиваме в LA, като видяха, то значи много малко се види още. Смисъл, наистина няма нищо общо с това, разликата между Павловато, както казвам, аз гором и надолу е огромна. И това сме пак ние, пак на същата... Да, тук циганикът се вижда тук отгоре. Да, това не е нищо само. Тук са мина речета точно като слънчев брак. И като цяло в Америка не е нищо луксозно, напротив, хората с оперирани са от там някаква новария и въобще не им древен. Въобще не им древен, наистина въобще не им древен.
Вече сме в Сан Диего, това, което е на юг до границата с Мексико. Денка това е града на сърфистите. И тогава се запознахме с едно момиче, което наистина, то се е казало, аз нямам амбиции да се развивам, работя в ресторант, събира пари на примерно половин година и после 3 месеца отива обикаля Южна Америка, ходи да търси места за сърф. Просто всеки си избира, нали, как да си прекара живота. В Сан Диего, между другото, пак се погрижиха много едни мои приятели, добре да си изкараме. Това е Анито, с нея също съм учил с малко и Сани, съм учил от първи до 7 клас. Ние типичното Барби, червено битълче, Кабрил, Калифорния, нали, стереотипа на мацки. Това е също нашата кола. Не е същата кола. Не така беше, ама не е тая. А там нещо Това е много добре изглежда, това е много здраве. Там, нали, отидохме, те напитаха какво искате вие, ние нямахме никаква представа, измислиха ни програма. Сан Диего, чисто архитектурно е попил много от Мексико, то е, нали, логично, все пак едно време това е било тяхна територия. Архитектурата е така испанска, много се изкефихме. Може би, лично за мен, Васко и Ники ще си кажа също мнението, но Сан Диего ми хареса най-много. От всичко, което видях, Сан Диего беше наистина страхотен град. Просто не е толкова тежко населено, да се сложи в Агадни Фелуей. Малко самия град в Фелуей има, не знам колко магистрали, е супер страшно. В Лос Анджелес. Това е огромен едноетажно строителство. 10:30 вечерта в неделя, ние стоим задръстване стоим на магистрала. 10:30 вечерта в неделя. Сан Диего, колкото София, 2 милиона души, обаче супер добре, нали, ситуиран и поведен. И всъщност има и добра IT индустрия там. И запазен да си превече колко добре би било да живееш там. Долно е, не е скъпо, супер климат, юлени. Всички са научили. Това пак е там. Това пак е едно приятелче, той също си живее там с зелена карта. Той горе-долу, той ни показва така нещата, които трябваше да се видят в Сан Диего. Затова и останахме толкова очаровани от града. И това вече е през пустинята. Пустинята си има своя чар, само да ви кажа, уникална. На навигацията чукнахме от Сан Диего до Лас Вегас, просто ни казаха след 200 мили завийте в ляво. Както виждате, е само един път през пустинята направо и бензиностанция нещо. се променя, ландшафтът се променя постоянно, в смисъл. Много е такава пустиня, много става нещо друго, започва 20 вида, както си. Оле, ами ако се развали колата? Това почти се беше случило. Няма да умреш, това не е чега. Това се подсказваме. Ние останахме с четвърт резервуар. Не четвърт резервуар, бяхме за някъде 50 или гориво. Абе, напълнихме гащите, защото наистина нямаше никаква бензиностанция, никъде. Ние пътуваме 100 мили, нищо не сме, никога не сме видяли, пак камо бензиностанция. И фактически намерихме, което е... Това е на Route 66 по принцип. И тази жена, не случайно е тази бензиностанция, защото това е такъв супер известен американски път. Хората минават, едва оцелели стигат от там, снимат се, радват се, супер скъпа бензина. Ама защото те мързеше, нали, сега ще добиваме така. Това ще нарезаме сега. И така, после чакаме се останем там. Да, давайте ще за бензинаджиката. Да. Видяхме в Марса, че след 40 милиона бензиностанции, ние за 60 милиона бензин, вече беше края, ако не мога да заедем там. Залетихме. Те всъщност влязаха, защото бензиностанцията е един полигон такъв и влизаш вътре, супер, нали, Дивия Запад, как цигари, нали, аз не мога да го обясня. Абе, уникална бензиностанция. Беше, значи Васко беше супер ентусиазиран, ходи снима там и попитата на чисто учтиво, може ли да снимам, нали, всичко това? Това е исторически път в Америка, той се свързва в Чикаго с LA и колкото там 3000 мили нещо е такова и се пътува, например, ако ще да видиш всичко по него, трябва да пътуваш 2 седмици, да разгледаш целият този маршрут. И много известен, много хора го правят. Много е красиво. Също ние тръгнахме от Сан Диего към Лас Вегас
И понеже искаме да видим нещо, защото не сме нали, само да фанем магистрати, и минахме по сценичен път, сценинки. Път, който беше поне 2-3 пъти по-дълъг, през такива диви чудеси, през няколко парка минахме и закъсняхме с 7-8 часа. Колонката беше механична, значи толкова стара бензиностанция, че самата колонка, която в смисъл броява колко се заредила, е механична, значи това е сигурно говорим за 50-60 години. Аз имам снимки на колонката, да, но уникално място, наистина. Тук Паско наистина по едно време изчезна, аз се притесних вече да не гора с фасолата. Хувър там. Това е строено от един от президентите. Значи това го научих, понеже бяхме квартирата ми е супер близо до Станфорд, там има много галерии и музеи. Те говориха за този президента Хувър. Президент на щатите, който е направил супер много за страната. Едно от нещата е този ТЕЦ. И другото е, че се е опитал, се е опитал да топли така отношенията между Америка и Съветския съюз тогава, понеже по това време е имало супер много глад в Русия и той им е плащал помощи. Това пак е оттам. И вече Гранд Каньона. Значи хора, на Гранд Каньона очаквахме лично аз супер жега. Аз бях по тениска, къси панталон, това ме е някакво лекичко. Чехлите си ги бях приготвил долу под седалката ми бяха. Обаче, то какво се случи... Това е защото той е ходил преди 3 години там, спали сме на Гранд Каньона палатка и е било супер горещо. Много горещо. Ни каза, взимайте си там всичките и къстигащите и отиваме на голяма жега. Аз закъв Джесър си взимал... Всички са ми къстигащи и случайно в колите имаше някакви такива повърхни дрехи. Отивахме на 10 градуса там нещо такова. Гранд Каньон е уникално място. Наистина стоим срещу всички тия неща и аз не мога да преценя това реално ли е или не е реално. Цветовете са уникални. Мащабите са огромни и усещаш се като... Нищо не се усещаш, като едно нещо ужасно. Като картини. Да, но е... Това не мога да се представя, това нещо да се види. Това беше, за мен беше най-правилното нещо. Това исках, снимката едно се размаза, мен че аз съм една точица по принцип. Тази снимка я сложих единствено и само, за да ви покажа следващата. Сняг? Това е сняг. Това за нас. Това е Ники Късшот. Бягам към злата. Това е 1 час по-късно. Той почна някакъв така ръката, още като бяхме на Гранд Каньона, прехвърча снежец, викам, остава тук. Хапнахме в стейкхауса, излизаме и ето, сняг. Бедствено положение. Не знам, преди години бяхме то в Калифорния, викаме да стане това. Ето това не е в Калифорния, това е в Невада, ама... Ние сме отишли за температури за пустиня, виж, за аз съм бях за чехлите. Ами дори да вече го пак 40 градуса там. Нека е нормалия за... Тотално. Ние си стековици. И в крайна сметка, след каньона отидахме в Вегас, финалната ни дестинация. Вече бяхме, що горе изморени, защото наистина доста емоции поехме, доста път минахме. Вегас, интересно място е. По-скоро такова аз не съм виждал никога, така съм виждал доста места. Израснал в... Ти си израснал по курорти? Да, курорти. Малко неща от лудницата мога да впечатлят. Там беше тотално нещо, което не съм виждал. Как да нарека? Той е лукс, обаче не е направен за богати хора, по-скоро за масовка. Супер луксозни хотели, супер голяма помпозност. Значи тук сега снима на някаква лъпка, която нищо не е малка, със сигурност не е съвмет на реалната, но не е малка. Това тук, което всъщност не е съвмет, трябва са фонтаните пред Сезар Палас, които бликат. Ако някакво в Барселона е виждал фонтаните там, малко по-малки са, но са пак впечатлящи през 15 минути. Прямо имаше пред Сезар Палас, който е съответно някаква репрезентация на Флорица Цезар. На форума в Рим. Да. Имаше фонтан на Цезар, който... Доста голем
Също и си много сериозен. Не знам дали имаше злато, но с някакви златени неща, или по-скоро жълтени неща. Фонтан до Треви имаше откъде е направен копия на римския. Въобще, другият хотел, който супер аз се впечатлих, венецианците сега. В хотела имаше гондоли и такова. И канали. И небе. И какво ли не? И, нали, не мога да го представя, не мога да го кажа, но супер голямо, супер много пари наляти в пустинята. А всъщност този хубав дам, който беше направен снимка, по-скоро помага за някакъв за генерация, някакъв ток. Беше там всичко кърпи ток. Много различно. Хората се усвикат за последно. Развързани, наистина развързани. Ние хванахме петък и събота, беше нещо... Да, някои просто са за казината. Така хората, представи си, от възрастни и инвалиди, до съвсем млади хора, които за първи път виждат повече от 5 човека къс. Всички момичета, млади, стари, грозни, какви си пожелаеш, от имат пъпа. Обръщи както си пожелаеш? Да, като за последно, купон. В Вегас, последната вечер, малко се поразделихме, Ники и Васко отидаха на цирк. Не, ми бяха на шоу на Фредди Копърфилд, Великия Марк. Който беше нещо страхотно. Да, няма къде да виж, защото вероятно в Европа да не може би идва, но да. В Лас Вегас, освен купона и да те бутат момиченца, разни бели прачета, лимузини, които си пожелаеш, може да се възползваш от Бритни Спирс, примерно е резидента някакъв такова, Селин Дион, Елтон Джон, Дейвид Копърфилд, каквото си пожелаеш, мога да го правиш, плащаш там $100, имаш супер голяма програма, някакви по-нишота. Те се възползваха, те ходиха на... Аз и Марко отидахме на Келвин Харис в един доста популярен клуб там, в Сизър Палас, беше уникално място. Просто хората са отишли там да се забавляват. Нямаше каубойски погледи, никой не се сби. Аз изгубих личната карта, хора, при което също аз не изгубих, както се пия и по едно време усещам, че личната карта ми няма. И почвам да връщам лентата на входа, защото имаше проверка, аз съм я дал и просто не съм я върнали. Сядах надолу, по стълбичките, питах охраната, така и така, вашата колечка на входа не ми върна личната карта, можете ли да питате. Те звъняха по една радиостанция, питаха ме каква е националността на картата, казах българска. Той каза, добре, обади се пак, ще ви я докара до 2 минути, заговорих с охраната, той нали, нещо стана дума за България, аз казвам, да, нали, малка страна в Европа и той ми казва, знам къде, до Гърция и Македония, най-добре ми приятел е от Бургас. Често ми казвам. И аз такъв ха-ха-ха, гепита-мепита и си взех картата, щастлив супер много. Това е от Лас Вегас и като цяло това не е, това вече е края, това мисля, че е от залеза от Сан Диего. Супер яко беше тия 2 месеца. Две неща, които аз лично искам да кажа. Хората в чужбина в никакъв случай не са по-умни от нас, нито пък много по-амбициозни или по-трудолюбиви. Точно обратното, аз видях, че това, което ние казахме там с Ники е точно, че ние не се страхуваме да поемем отговорност, че нещо ще се свърши, че го правим качествено и хората забелязват това нещо. Другото е, че работата си е работа, обаче трябва и малко да разтоварим. Затова ако всеки, който фирмата се разширява, нови клиенти ще идват. Ако си ходи в чужбина, просто да се намери work-life баланса, защото е супер важен. Никито и вас колко има да кажат нещо. Относно това, че не сме помни по-търпими, не знам си какво, няма умните хора. Само се разбираш работа и показваш, ако си наред. Мисля, че малко си мислиха, че ние сме някакви котманките дошли да видят свят. Да нас това пък много не дразнеше. Но не сме правили нещо повече от това, което да си имаш тази, работиш, си свършваш го. И беше това, което искам да кажа, някакъв план, че във всеки ден е Scrum,
понеже беше много натоварено и гонихме релизи и какво ли не. Само нашите двете имена почти не бяха листвани в графата за хора, които се очакваше да фиксват някакви бъгове, защото това, което ние направихме, нямаше бъгове. Просто това работеше, това беше много чевадно. И да, искам да кажа, по-скоро ние някакси си мислиме, че сме малко под другите или обратното, но ние сме най-умните по-трица на етапи. Нищо, хора какво. Искаш, че беше така, като ти искаш. От мен вашият сблъсък да беше сблъсък с Америка, беше сблъсък с Азия. Защото всъщност главно вие работите с такива и те като цяло американците приемат европейците по много по-различен начин. Те имат респект към европейците. Но китайците, те може би... Аз как ще по-скоро гледат с леко... Хем се дистанцират, хем се... Да, наистина, смисъл, тези колеги, които си бяха американците, които стават продукти, но наистина много готини хора, много приятни разговори и така нататък, но и китайците пълна стана, все едно се блъскаш в стена и нито приема да предава. Много странен първият досък от тях. Може би това е проблема с... И като заключение, да, би било... Мои съвети, аз не съм много освен в Америка, където бях, които съм много в Европа, различни командировки, възползвайте се, който има някакъв шанс. Различно е, различни хора, различни култури. Дори в Европа пак имат някакви така леки задържки. Еми, това е от нас. Който му се възползва. Да хапнем май сега. По